Нови завет на Господа нашего Иисуса Христа. Свето Евангелие от Матея. Глава 3. В ония дни дохожда Йоан Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Защото този е, за когото е казал пророк Исаия: гласът на викащия в пустинята говори: пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. А сам Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава Иерусалим и цяла Юдея и цяла йорданска околност излизаха при него и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. И като видя Йоан мнозина фарисеи и садукеи, че дохождат при него да се кръстят, рече им: Рожби ехиднени, кой ви подсказва да бягате от бъдещия гняв? Сторете прочия плод достоен за покаяние и не помисляйте да думате в себе си: наш отец е Авраам. Защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Авраамо. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Затова всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичано и хвърляно в огън. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но оня, който иде подире ми, е по-силен от мене. Аз не съм достоен да му понеса обущата. Той ще ви кръсти с дух свети и с огън. Лопатата му е в ръката му, и той ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори с неугасим огън. Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: Аз имам нужда да се кръстя от тебе, а ти ли идеш при мене? Но Исус му отговори и рече: Остави сега, защото те и нам подобава да изпълним всяка правда. И тогава Йоан го допуска. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата и ето, отвориха му се небесата и видя Духа Божий да излиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение.